Ред и спокойствие за всички е едно от нашите послания. И тук най-правилният човек, за да го обясни, е Здравко. За да не ви се налага да ходите през нощта по аптеките да търсите валериан, което все пак се надяваме да го има, е по-добре да спите спокойно. А в нашия град спокойно не може да се спи вече от доста години. И причината, вярвам, че всички тук я знаят, 60 000 души в този град са непрекъснато натръни от момента, в който слънцето залезе до момента, в който трябва да станат за работа. Защото шум от мотори и коли, които не просто отиват някъде, а в кавички спортуват агресивно, така че нарочно да притесняват цялата общественост, за да може да показват присъствието си по този начин. Явно част от пазарджишката младеж няма възможности да се изяви и някои от тук присъстващите вече дадоха повод да вярваме, че за тях ще се намери поприще, на което да покажат какво могат. Обаче все пак трябва да спазваме и закона. Аз се казвам Здравко Минчев, учител съм по професия, по образование съм доктор по български език и вярвам, че когато човек се кандидатира за общински съветник, трябва преди това да е показал, че прави нещо в интерес на другите. В личен интерес всички правим нещо, като ни заболи зъб, отиваме на зъболекар и това е наш личен проблем. Само че обществените проблеми искат да се откажеш да отидеш на зъболекар и да отидеш да решиш един проблем, който е общ на всички хора. Такива хора са нужни в един общински съвет. Аз в учителската професия, в моето професионално поприще съм доказал вече достатъчно години, че работя в общ интерес, само че на общественото поприще ми се наложи да се занимавам с нещо, което изобщо не ми е работа. Половин адвокат съм вече да чета наредби, закони, правилници. Инсталирал съм си на телефона приложение с санкции, с знаци, с маркировки. От пролетта тая година с една съседка, която не е тук в момента, затова няма да й казвам името, не съм ми поискал разрешение. Решихме, че този град вече трябва да може някак си по-спокойно да живее и в рамките на по-малко от 2 седмици установихме, че 1100 души за бързо са готови да се подпишат, защото вече на всички им е омръзнало да живеят в Шумотевица. Представихме тия подписи на общината, на КАТ, на МВР, на ДАИ, на областната администрация, на председателя на Общинския съвет. По-малко заработиха институциите, предприеха някои мерки в правилната посока, но тези мерки на нас не ни стигат. Ние имаме цял план, списък от десетки мерки, които могат да бъдат предприяти, така че просто да се живее спокойно в града. Част от тия мерки са законодателни, част от тия мерки са инфраструктурни, част от тия мерки са контролни. Донесъл съм нарочно списък, който иска след това неформална обстановка, мога да му кажа конкретно по улици, по места, поименно даже къде какво може да се направи, пред кой магазин, пред коя сграда и на кой номер улица може нещо да се свърши. Но за да мога всичко това наистина да го осъществя, на мен ще ми бъде нужно не просто извън общината да стоя и всеки път да чакам да ми дадат час за среща. Било с кмет, било с общински съветник, било с началник на КАТ и на МВР. На мен ми е нужно да съм вътре в тази община, за да мога да задавам дневния ред. На мен ми трябва да мога да седна в Общинския съвет и когато се гласува нещо, което засяга всички нас, аз да гласувам за или против. Не за себе си, а за града. И поради тая причина просто ви призовавам, гласувайте активно на тия избори. Защото ако ние не гласуваме, властта се взима от хора, които са си осигурили гласуването по незаконен начин. И това всички го знаят. Тези, които незаконно си подсигуряват места в местната власт, а и в държавната власт, винаги ще ги имат тия места, ако ние си стоим у дома. Колкото повече сме ние, толкова повече процентно намаляват те. Така че посланието ми е гласувайте. Благодаря.